Страхотна защита, страхотен мач, страхотна атака. Много хубаво. Виждате радостта в българския. Дерек е проблем. Ще трябва да помислим дали отново ще спокойно. Българи юнаци оглася залата. Всички знаем кой е повелителя. Дерек е в жалко състояние в момента. Но само е щупен ръкава. Никой не се интересува обаче. Все още действащия шампион на WSOF се казва Благо Иванов. Втори минут. 20 секунди при края на втория.